приятели, искам да се извиня за закъснението. Първият човек, който ще изтегля тази вечер, е човека, който ще спечели този телефон, за който всички говорят. Златния Samsung от Цеци Лудата глава. Ето тук в тази купа, моят пиар е подготвил на всички ви имената. Ето може да видите. На всички, които са харесали, са лайкнали и така нататък. Един падна на земята. Такъв му бил късмет, а не е проблем. Сега ще изтегля човекът, който ще спечели телефона. Искам да ви кажа, че поради големия интерес, който има, съм решил да изтегля няколко награди, но ще започнем с телефона, защото сигурно има хора, които стоят в къщи и чакат да качиме видеото с изтеглянето. Аз започвам да бъркам тук в тази кутийка. Отгоре и вече имам в ръката печелившия човека, който ще си тръгне или няма да си тръгне, а ще получи по куриер мобилен телефон Samsung S6H от Цеци Лудата глава. А аз преди да кажа кой е печелившия, искам да ви кажа, че този, който спечели телефона, ще пише на моята лична страница съобщение. Там ще свържи с моя пиар. Той лично ще му изпрати мобилния телефон по куриер и ще помоля само за едно видео, когато получи телефона, да си направи едно видео, с което всички да видят кой е човека, който го е спечелил, защото съм сигурен, че има адски много хора, които си мислят, че това е измама, това е измама, това е измама, това е измама. Този телефон струва 1000 лева и моето име и нещата, които правя, не струват 1000 лева, но няма да ви говоря повече. Аз ще изтегля първият, който печели днес. Името е Николай Симона. Николай Симона. Колега, виждаме ли се добре? Николай Симона. Това е първият или двамата първи, които спечелиха мобилния телефон Samsung S6H от Цеци Лудата глава. Аз продължавам напред да тегля следващите печеливши. Моля малко по-наблизко. Да побъркаме така отдолу. Ето, вадиме следващия печеливш. Колега, може ли тук малко да дадем по-близко? Осман Пламен. Продължаваме напред с следващите награди. Бъркаме. Чакай да взема един, който е по-отгоре. Да видим кой е той. Още веднъж честита нова 2016 година. Бъдете щастливи, усмихвайте се по-често и бъдете много, много, много влюбени през новата 2016 година. От мен Цеци Лудата глава беше това. Успешна година! Говори се, че Люси Иларионов нещо те е замотало. Там каква е историята с него? Какво му е замотало, човече? Това прасенце шибано направо ми разцепи. Сега, понеже е след обяд, само с някои вулгарни думи ще внимавам, иначе казва и всичко каквото. Не, виж какво ще кажа, ти няма ми кажеш аз как да говоря. Аз ще говоря както искам. Напротив, ти си в нашото студио, ще говориш както ние ти говорим. Това не е ли някакъв елементарен скандал? Не е ли някакъв начин ти да искаш слава от някакви елементарни нападки срещу хора? Да, бе, човек. Аз по време на работа и по време на парти се търкам зъбките с захар. Търкайте и вашите зъбки с захар, а не с някакви забранени неща. Добре, сега, след всички казани до тук неща, имаш ли още нещо? Не, това е.